Боже, колко си красива. Мерси, Саш. Много ми е цветно, така ми е едно. Да, виждаш и заради теб. Ето така. Аз на розовото залагам. Цветно и пролеч. Розовкото ли? Добре. Много ме привлича, да. Вижте, с чашата ти отива, между другото. Това умишлено ли е тази комбинация? Искаш ли да започнеш да ми разказваш нещо интересно? Добре, така и така съм дошъл. Значи днес няма да те карам да ревеш. Слава Богу. Не много. Еме, не може. Колкото пъти дойдеш, това е рубрика за спорт, персони, интересни неща, събития, личности в спорта и ще ме караш ти да ревя в тази рубрика. Какво да направиш си толкова чувствителна? Айде, малко по-така спортен хъз, дай. Добре, давай сега. Напрежението. Така, на един човек, който 6 пъти е печелил титли от големия шлем. Човек, който е легенда в неговия спорт. Човек, който е успял да насочи вниманието на всички обичащи тениса към това име. Борис Бекер, германец, който нарича се не беше феномен в 20 век. В един момент се случиха едни изключително неприятни неща, защото буквално преди около малко повече от 2 седмици той чу най-жестоките думи, може би, които са отправени срещу него, именно от Кралския съд на Великобритания, който го осъдиха на 2 години и половина ефективен затвор. И за да може картинката да бъде още по-цветна, настаниха го в Уинсуърт, ето този затвор, който е буквално на метри от свещената земя. От там, където той печели титлите на Уимбълдън. Кортовете са буквално на метри от този затвор, но този затвор, свещената трева, не земя, но така или иначе поправката е вярна. Трябва да кажем нещо друго, че този човек отива в затвора за това, защото се опита да излъже кралските власти, че е банкротирал, т.е. фалирал и започва да подава фалшиви данъчни декларации. По този начин всички смятат, че той наистина вече не разполага с никакви финансови средства, а всъщност той открива данъци. Укрива ги той доста сериозно в продължение на няколко години. В крайна сметка се оказва, че той живее доста охолен живот и си позволява много неща, които на практика на фона на документи, които представя, не отговарят на истината. Започват своята ефективна присъда да излежава в Уинсуърт. Този затвор е сред трите най- така да се изразя, жестоки затвори, защото в тях се случват ежедневно по около 4 или 5 пъти инциденти с насилие. Тоест, затворници скачат на надзирателите и обратно. Общо защо там го слагат в този затвор точно? Ами, точно за това, за да може на зиданието да даде още по-голямо да вижда от затвора точно Уимбълдън и тревата, на която той е печелил големите титли. Добре, де, ма то това да вижда, окей, ама някакси като кажеш, че е такъв затвор за такова престъпление, нали има затвори за тежки престъпления? Така, в този затвор има всякакъв вид кили и той е настанен в трето ниво, или т.е. това най-лежерният тип така ниво на затвори, където е тип С, но пък от Daily Mail колегите се свързаха с един друг затворник, който е лежал 5 години там, за да обясни каква е ситуацията. Той казва, това, че си в тип С затвор, не означава, че всичко ти е позволено, всичко ти е наред, защото през нощта чуваш брутални звуци, истерия от другите кили, хора, които лаят, мялкат, всякакви звуци можеш да чуеш и просто обстановката е изключително тягостна. Плюс това, по 22 часа на ден те са затворени вътре в килиите, освен ако не си намерят работа. Ако нямат работа, те ще бъдат затворени вътре, гледат само телевизия, ако е допустимо и това нещо да има телевизор в стаята си. Така че за Борис Бекер това е нещо, което е изключително неприятно, защото той, както казах, е свикнал на страшно охолен живот. И в същия момент, в който той влиза в затвора, все пак се оказва малко или много късметлия, защото надзирателите му поверяват работата на фитнес инструктор. На хората, които дневно време ги изкарват навън малко за да подишат чист въздух и да видят слънцето, той ще се занимава с тяхната фитнес кондиция на този етап, за да може да върши някаква работа и да не е затворен 22 часа в килията си, както се казва. Самия Борис Бекер отвътре спомена, че подобно нещо, на което става свидетел, дори не си е представил в най-смелите си мисли, защото сега започва да оценява колко голяма грешка е направил и колко е по-било лесно да каже просто, че укрива данъци или да не го прави още, за да може да не попада в такава установката. Половината от неговата присъда той ще излежи там, но пък парадоксалното е това, което в момента мислят да направя Световната тенис федерация, да помолят и да говорят с властите в Великобритания, той да бъде коментатор на Ролан Гарос, който започна 22 май от килията. Това ще бъде прецедент. За първи път въобще в спорта затворник, който е легенда в собствения си спорт, ще може да коментира това, което се случва на корта. За сега няма окончателни
новини около това ще стане или няма да стане, но се водят усилени преговори, защото освен че телевизията, която ще излъчва Ролан Гарос, ще спечели адски много пари заради това, че ще се гледа допълнително Борис Бекер от затвора, как и по какъв начин той коментира Ролан Гарос. От друга страна пък не се знае самите затворници или надзирателите и въобще директорите на затвора как ще реагират. Така че за всичко това предстои да разберем, но до 22 май има още много време. Това е ситуацията около Борис Бекер. Предстои да разберем тук насетне как ще се развие всичко около него. Да. Но сега искам да ти разкажа за една друга история, която наистина... една с детска сбъдната мечта. Става през 2005 година. Едно малко детенце, което пътува с майка си с влак. Лут фен на Бетис. В Испания се развива действието. Ето го детето. Моли майка си с всички сили и средства да осигури пари, за да пътуват към купата на Краля, финала между Осасуна и Бетис, където този двой завършва при равенство един на един. Там на терена играе Хоакин Санчес Родригес, един от легендите на испанския футбол, който има две световни титли, една европейска. И това дете е лут фен на самия Хоакин. Отива след матча, прегръща го, плаче от радост. 17 години по-късно. Това дете, Хуан Миранда, е в мъжкия състав на Бетис. Пак финал за купата на Краля. Пак дуспи. След изпълнение до първите 5 дуспи се стига вече до грешка. Хуан Миранда е момчето, което ще изпълни последната дуспа. И той прави именно Бетис носител на трофея. По този, а Хоакин все още е на терена. Този негов идол, който той преди 17 години е дошъл да гледа с влака с майка си, го прегръща и плаче и казва: дете, ти не знам какво направи. Той казва: аз ако знаех, че ще го направя заедно с теб, никога при живота си тази мечта. Защо плачеш пак? Нали ти казах, че няма да плача. Вълнувам се, не плача. И какво станало? Да. Какво стана? Детето, ти представяш ли се 17 години, какъв катарзис е това нещо? Ти да отидеш да гледаш любимия си отбор, любимия си футболист след 17 години, ти да донесеш победата на този отбор, именно в присъствието на този свой идол. И това е радостта след победното попадение на Хуан Миранда, момче, което игра и за Барселона, не може обаче да се наложи там, който е викан в националния отбор на Испания. Така че бъдещето е пред него и мисля, че от тук насетне само ще радва не само феновете на Бетис, ами на цяла Испания, тъй като и световно първенство и се надяваме и той да бъде в групата на испанския национален отбор. Ето при тези дуспи, ето така е емоцията, която изпитват всички футболисти, но Хуан Миранда сбъдна детската си мечта от малко дете да стигне към ето този героичен момент. И така, сега отиваме към нещо също толкова героично, защото екипът на Диего Армандо Марадона, покойника, който много пъти сме говорили в нашето предаване за него, беше продаден за 8,5 милиона евро. Фанелката, с която той вкара фамозния гол, първо минавайки през 6-7 човека на полуфинала срещу Англия, и гол с ръка, Божията ръка, както го нарекаха след това и влезе в световната история. Любопитният факт тук е, че след двобоя той разменя фанелката си с един от британските футболисти, който я пази години наред. Я пази и не я дава на никой. Други от британски музеи са искали да... Той казва, никой няма да я дам. В крайна сметка тя се озовава по някакъв начин в една от акционните къщи и бива продадена. Оттам министрите на спорта на Аржентина, както и цяла Аржентина, скачат и казват: ние си искаме фанелката обратно в Аржентина, никой няма право да притежава. Така или иначе, тя вече е продадена за тези 8,5 милиона и е в собственост на някой частен колекционер, който на този момент остава абсолютно анонимен. Но любопитното и друго да кажа в този матч е асистент съдята на двобоя срещу Англия, българин Богдан Дочев, в светло му памет и на него, който и именно голът с Божията ръка става от неговата страна. И по този начин виждаме колко драматични събития се случват години и години наред, след като този матч е изиграл. Сега, обаче, отиваме на Айброкс, там с кой режисьор работиме? Иво, се казва. Така, сега на Иво ще му покаже един оператор в каква обстановка работи. Айброкс, Глазгоу Рейнджърс срещу RB Лайпциг, класират се Глазгоу Рейнджърс на финал за Лига Европа. Питай го сега този оператор, добре ли му е? Целият стадион се тресе, човек се опитва да фаре фокус. Какъв фокус? Мили, това го видят операторите, какво е? Да, айде да видим режисьора, какво ще му каже сега. Той човек, защо му се мести фокус? Да. И накрая само искам да ти покажа нещо много любопитно. Знаеш как да правиш коремни преси, т.е. лицеви опори вкъщи? Нали искаш сега да влизаш във форма за лято? Боли ме рамото. Ще ти мине. Слушай сега. Така, кажеш, твоята котка, добре ли? Как иначе? Сега, виж, само искам да научиш какво да прави с тебе. Значи, лягаш и това трябва да прави с тебе. Аз спреш, нали? Да. Така. Почваш и тя отгоре просто трябва да тактува, да знае колко пъти си го направил. Но се моля за следващия път, ако може, нали, поне до 5 да сте ги докарали. Да.
Така много че, сладка, да. Това е варианта, в който айде, ти давай, може да гледаш. Няма, няма, да, няма само да си иде чака. Няколко серии флип при това виждам. Даде му малко почивка, 20 секунди. Нормално? Да. Да. Моля, ти се научи. Еми, Саше, благодаря ти. Моля. Толкова не ми стигна време, но има другия път няма. Какво имаше? Нищо. Еми, за следващия път. Да. Сега отивам при моя си шеф, шеф Никола, който ме чака. Да, идва ли? Преси, аз брауни съм ти направил. Кето, сега коремни преси. Кому е нужно? Коремни преси. Благодаря, забравям. Брауни. Леле, идвам. И то... Здравословно. Виж как аз като... Дръго.